Най-дълго коментираната точка от дневния ред на днешното заседание на Общински съвет беше подновяването на договорите за управление на общинските търговски дружества, лечебни заведения. Едно от предложенията бе да бъдат обявени конкурси за местата на ръководителите на тези заведения с цел да се появят нови хора и нови идеи. То обаче не се прие. Основанието за отхвърлянето му е резонно, според общински съветници, тъй като на този етап няма причини за обявяване на конкурси. Общинските съветници приеха предложението на доктор Константинова за обявяване на втора сесия по програма Асистира на репродукция. Общината е отделила 50 000 лева. Одобрените до сега двойки по програмата са 21 и за тях са необходими 32 000. С останалите 18 000 ще се финансират други двойки, които ще бъдат определени във втората сесия от юли до края на септември.